Слав Генчев започна сезона в Ботев Пловдив и феновете на Локомотив Пловдив със сигурност си го спомнят. Сезона не започна успешно за канарчетата. Въпреки това обаче, жълто-черните фенове скандираха името на Станислав Генчев. Още ни фенове, които със сигурност го правят, с тези на Крумовград, появиха се дори спекулации, че от лятото Генчев ще поеме Левски. За сега това са по-скоро информации, които не са потвърдени, даже не по-скоро, ами са си непотвърдени информации, но в следващото видео Станислав Генчев ще ни потвърди каква е обстановката в Крумовград. години. 428 двубоя, 4 шампионски титли на България, 6 купи на страната, както и 2 суперкупи. Визитка, за която много футболисти могат да мечтаят. Визитка, описваща по възможно най-добрия начин страхотната кариера на Станислав Генчев. Мнозина казват, че футболните хора много трудно се отделят от любимата игра, а бързото завръщане на бившия полузащитник сякаш ни убеждава именно в това. Роденият в Дряново наставник започна животът си след края на професионалния си спортен път в Етър, преди да премине през Лудогорец, Локомотив София, Ботев Пловдив, а сега да постига впечатляващи успехи в отбора на Крумовград. Кога обаче Генчев взима решението, че е готов да направи прехода от терена край тъч линията? Честно казано, доста отдавна си обмислям този вариант да стана треньор. Винаги ми е харесвало така да гледам нещата като треньор вътре на терена, да се допитвам до треньорите кое, защо се прави, как се прави. Много отдавна съм го мислял, може би още 23-4 годишен съм се замислял, че искам да стана треньор като приключи с кариерата си. През годините бившият полузащитник е играл под ръководството на много знаменити треньори. Той сподели и каква е била тяхната роля в изграждането му като наставник. От всеки един треньор съм се старал да уча, да взема по нещо и късмета, че съм работил с най-добрите треньори, е много голям за мен, защото най-лесно се учи на зеления терен и на практика, когато виждаш един треньор какво изисква, как го изисква, когато имаш комуникация с него, да го питаш това, защо се прави, как го правиш и съответно, нали, да си вземаш и нужните поуки. Ценен опит от най-добрите в сферата, който със сигурност помага за успеха на Станислав Генчев. Ето как обаче самият той определя себе си като човекът край тъч линията. Като цяло съм спокойно равновесен треньор, старая се да има комуникация между мен и футболистите, за да могат те по-лесно да разбират идеите, които аз имам и заедно да ги оползотворяваме на терена. 44-годишният наставник започна сезона начало на Ботев Пловдив, но след едва 6 двубоя, в които отборът не записа победа, бе освободен. 2 месеца по-късно той се завърна в Пловдив, за да поеме Крумовград. Престой, който и до днес ни убеждава, че е далеч по-успешен. Участие в топ 6 в плейофите, серия от 13 срещи без поражение и много оптимизъм за историческо класиране в дебютния сезон на отбора в елита. Каква обаче всъщност е магията на Крумовград? В отбора има страхотен колектив между футболистите и много добри футболисти. Всичко това са предпоставки отбора да се представя добре, резултатите не закъсняха. Аз съм изключително радостен, че отбора показва постоянство. Това е най-трудното нещо в футбола, един отбор да показва постоянство. И това показва, че имаме умни момчета, професионалисти, които се спазват задачите на терена, спазват се изискванията към тях и успяват да постигнат резултати. Тези резултати не са случайни. Поговорката гласи, апетитът идва с яденето. В случая на отбора от Родопите това е свързано с желанието за още позитивни резултати срещу топ-клубовете до края на сезона, но и с запазването на серията без загуба, за да може кампанията да бъде завършена на висота и необятните хоризонти да се открият преди началото на следващата. Цели, които самият Станислав Генчев определя. На мен като треньор ми се иска да завършим без загуба. Няма треньор, който да иска отбора му да губи. Аз искам да продължим по същия начин, с добра и убедителна игра и да трупаме точки. С нас се иска да играем добър футбол и да се усъвършенстваме. Така че това са мачове за удоволствие, най-вече за футболистите. С добрата работа идват и големият интерес и многото спекулации. Именно такива имаше около бъдещето на 44-годишният наставник. Нито имал някакъв контакт от някой от Левски с мен, нито разговори, нито са ме търсили някой от клуба да питат каква е ситуацията около мен. Към днешна дата няма никакъв контакт между Левски и мен. До края на сезона всеки един двубой за Крумовград ще бъде плюс, а играчите на Генчев могат само единствено да подобряват постижението си, правейки го още по-историческо. Сега за тях предстои домакинство на Локомотив Пловдив. Двата отбора размениха по една победа през сезона, а смърховете са тези, които се нуждаят от точки в битката си за Европа. Ще вземе ли някой от тимовете превес в съперничеството през сезона, ще направи ли Локомотив Пловдив важна крачка към целта или серията без загуба на Крумовград ще продължи, разбираме в петъчната вечер на живо от Пловдив.
Вероятно най-големият кошмар на феновете на Крумовград е през следващия сезон Станислав Генчев да бъде треньор на Александър Колев, но в Левски, а не в Новак в ФБТ Лига. Това те първо предстои да го разберем, дали ще се случи или не. Факт, което знаем за настоящето и дори за миналото, е, че Крумовград няма загуба в първенството от месец ноември, а към момента се движи без поражение и в плейофите. И ще кажете да, мина само един матч, но пък той беше в Разград и Крумовград имаше аванс от 2-0. Иначе Тимов взе 3 победи от пловдивските съперници през настоящия сезон, дубъл срещу Ботев Пловдив, един успех срещу Локомотив, но и тежко поражение от Смърфовете с 0-4. Велев и Ренан се връщат след санкции и двамата са много важни за Станислав Генчев. А големият въпрос наистина към момента е тръгва ли си старши треньор след края на сезона. Отговор към момента, както чухме, няма. Какво се случва в Локомотив Пловдив? Там обичайно събитията са доста, обичайно са и много интересни. Това, което знаем, е, че Хорхе Сегура е наказан и за този добой, тъй като южноамериканец изтърпява наказание от 2 срещи. Христо Курчарски каза, не бих отказал помощ от никого. Това по адрес на спекулации, че Гриша Ганчев ще инвестира и в Локомотив Пловдив. Интересно ще е, защото Гриша Ганчев е свързан с Пирин, Гриша Ганчев е свързан с Локомотив Пловдив, но нищо от това към момента не е потвърдено. Иначе 6 пъти през 21 век отбор на Локомотив Пловдив е стигал до 50 или повече отбелязани гола. Атаката на Смърфовете работи добре под ръководство на Александър Томаш, а пък самия клуб откри клубно училище по футбол, което е една страхотна инициатива. И като говорим за страхотни неща, такъв ще бъде и следващия матч в ФБТ Лига. Той е в Разград, където гостуват.